Здравейте, аз съм Кирил и съм част от екипа на WebSeo.com В това видео искам да поговоря за това какво е всъщност SEO оптимизацията и какво значение има тя на ниво разработка на един сайт Понеже много често получаваме въпросите Моя сайт ще бъде ли SEO оптимизиран и включена ли SEO оптимизация в сайта, в неговата направа Сега, Uh, SEO оптимизацията представлява маркетингова услуга, която цели uh, подобряване на вашата видимост в търсачките. Тоест, ако вие продавате баклава, да кажем, онлайн, uh, искате когато някой натърс, потърси uh, баклава, търговец на баклава или производител на баклава, вие да излизате в uh, предните позиции на търсачката. Това е маркетингова услуга. За да работи обаче тази маркетингова услуга, тя има и техни... технически аспект. Тоест сайтът трябва да бъде читим и Google трябва да може да го обхожда лесно, да има съответните снипети, за да се извеждат снимки в... на... на съответните места, за да се извеждат Q&A и различни инструменти, които касаят самото органично класиране, няма да ги обхождаме в момента. Но накратко има техническа част, която е много важно да се изпълни при направата на един сайт. А, сега, а, ние винаги когато правим сайтове, предвиждаме този а, технически аспект и а, предвиждаме техническата част на оптимизацията за трасачки. Тоест правим така, че сайта да бъде лесно читим, да бъде много лесно откриваем от а, трасачките, Особено от Google. Сайтът разбира се да има мобилна версия, да има сертификат за сигурност, да се спазват изискванията за класиране на сайта, снимките да бъдат компресирани, където е възможно да се ползва новият формат WebP и много други неща. Той има доста тънкости, които се предвиждат на ниво разработка. И това касае техническото SEO. А пък, що се касае вече до същинското класиране, ако искате вашия сайт да се класира, той освен, че трябва да отговаря на техническите изисквания. А, между другото, забравих нещо много важно. Към а, техническото SEO включваме и създаването на сайт map, разбира се, XML сайт map който се създава и се подава към Google и чрез, в който сайт Map това а, представлява карта на всички URL адреси в сайта която е направена тематично в зависимост от естеството на самия проект и чрез който сайт-мап, когато вие добавите съдържание, когато го обновите, търсачката много лесно може да го обходи и да актуализира новостите в своя индекс. А иначе, след това, за да получите резултати от SEO, SEO резултати, вие трябва да инвестирате в съдържание в сайта, да опишете много добре продуктите си, техните заглавия, метаописания, ключови думи вътре в съдържанието, блог с ангажиращо потребителя съдържание, линкове от външни източници. Въобще да се погръжите да за един куп неща, които са така доста важни, за да можете вие да получите резултат и това трябва да го правите постоянно. А също към SEO резултатите имат отношение и социалните сигнали в социалните мрежи, т.е. дали потребителите се ангажират с вашето съдържание, Харесват ли го, споделят ли го, колко време прекарват на сайт вашите потребители, колко страници посещават, какъв е баунс рейтът. След като посетят от резултатите от органичното търсене вашия сайт, конвертират ли, не конвертират ли, посещават ли конкурентни сайтове. Защото, ще ви го кажа, възможно най-непрофесионално и неделикатно, на Google изобщо не му пука за вашия бизнес, нито им пука за моя бизнес. Това, от което Google се интересуват е когато. Всъщност, техният клиент е крайният потребител, този, който търси нещо в самата търсачка. И те искат, когато някой търси нещо, каквото и да е, да предоставят възможно най-добри списък с резултати и тези резултати да са възможно най-точни и най-добри. Тоест, ако вашият бизнес и ако вашето присъствие отговаря на тези изисквания, първо на техническите изисквания, след това и на маркетинговите, сайтът ви да бъде ангажиращ, да ангажира потребителите, да конвертират. Тогава вероятността вие да постигнете средносрочен и дългосрочен успех нараства значително, ако работите правилно и ако знаете какво, какво правите. Това е за SEO-то, тези два аспекта, техническия и нетехническия, технически и маркетинговия. Дано това да е внесло някаква яснота, винаги първо се започва с техническия аспект на SEO-то, защото когато планираш един нов проект и го подготвяш в техническо задание, той като може би наподобява това, което правят архитектите. Те проектират сградата, правят съответния план и оттам насетне... Всичко друго просто се гради, просто се създава, защото ако ти тръгнеш с погрешни основи, с погрешен фундамент, после вече става много трудно от там на сетне. Това е, това е на този етап. Благодаря ви, че отделихте времето да гледате това видео. С това ви пожелавам хубав ден и успешна седмица.